Another fine day in paradise. Welcome to Sofia. Sofia is really a city with two faces, two different seasons. If you come here in wintertime, it's cold and dark and grim. But the moment the sun starts to shine, the city really pops up and you can hear music all over. And then you can find all over the city street musicians that start to play. And we're gonna talk with one of those musicians who know very good where to find the specific places and where you can make the most out of it, in terms of money of course, and in terms of attention of the audience. So besides being an actor, you are a street musician. Yeah. Which is quite a strange combination. Всъщност не е. Доста са близки. Даже покрай актьорското майсторство налага се, тъй че играеш пред хора на сцена и се налага да бъдеш много освободен, да не те е страх от хората да те гледат и така нататък. So what interests me, how do you select your places when you come to a city? For example, here in Sofia, what is the best place to play? Because for a musician, it's the acoustics that you can be heard in a very good way, but it's the audience as well. And for you, you're not sitting in the fumes of automobiles or so. How do you select your places here in this city? Аз свиря с акустична китара, без озвучение. И не е чак толкова важна акустиката, защото акустиката на улицата, т.е. на една отворена улица или на площад, общо взето винаги е една и съща, ако си без озвучение, без допълнителни колони и така нататък. И всъщност най-важното е хората. Най-важното е да застанеш на място, където има поток от хора. Не само където има много хора, защото те ако седят на едно място, първо, че е глупаво да отидеш и да им пречиш, защото на някой от тях също така им пречиш, дрънкаш им на главата. А трябва да има поток, т.е. те постоянно да минават отляво, отдясно и така нататък. И съответно, виждайки те, фиксирайки те от не повече от 20 на 30 метра, през тия 20 крачки да те харесат, да те погледнат, може би някои да спрат да те послушат малко и след това да пуснат пари и да продължат нататък. So here you can see the typical mix of old and new. An old cafe here on a smaller scale, and just behind it the big scale of an apartment block that goes back to the 70s, the socialist era, and around us a new apartment block here, and there a smaller house.
typical mix of scale and history that you can find all over Sofia. And it's typical of a city, one could say, in transition. And our guest, Boni, is just living around the corner. Let's go and see her. There we are, Krit. And that's where she lives on the, I think, the 6th floor. And you see, it's a very nice, lots of green, it's a nice neighborhood, and people like it because you're close to Vitosha, the mountain. You will see it from the terrace. And in half an hour you're in the mountain, which is nice for the weekend, of course. And everybody from Sofia knows that. Добре дошли, много ми е приятно и ще ви покажа моята любима стая, която всъщност, когато се прибера откъдето и да било, си почивам и релаксирам по мой си начин, сред тази атмосфера, която на мен лично ми допада. Избрала съм този десен да е малко по-тъмно, защото така се чувствам по-добре и така почивам по-добре. Направила съм се го по мой вкус, без дизайнер, мое съчетание. Аз съм си избирала всичко, аз съм се съчетавала цветовете. Така на мен ми харесва. Това е местото, където се храниме. И тук си гледаме телевизия, специално на мен, пък в тази стая. Това ми е най-любимият момент на тази лежанка. Така излягвайки, така да си полегна и да си гледам телевизийка. Да си взема една ябълка, да си грицкам. Това е стаята на моята дъщеря. Тя си избра тези цветове, от която също има тераса и има много хубава гледка към Витоша. От понеделник до петък, примерно, бих избрала да живея точно тук, където съм. Но от петък до неделя бих избрала место като Бояна, за да мога петък, събота и неделя да почивам, а от понеделник до петък да мога да съм по-близко до центъра и до всички ония места, където са важни и свързани с моята ежедневна работа, която и ангажименти. Тъй като аз съм си избрала София, за мен е местото, където е моят дом. София е свързана с моята начална кариера, професионална вече, когато реших, че искам да издавам албуми, самостоятелни проекти, да бъда самостоятелна, избрах София. Някак си ми се иска в определени квартали и да имаме еднакви като кинтове, като височини, еднакви цветове, измазани, еднакви сгради. Да не бъде толкова различно и шарено, да бъде по-стилно, да бъде както в Европа. What is the first thing you want to be done in Sofia, according to architecture and planning? Аз бих искала зелено. Независимо, че вие казвате, че града е много зелен. Аз искам зелено и то не само в централните градски части, където ние можем да покажем вече много красиви паркове, но искам такива зелени пространства тук. Ето тук, този парк бих искала да изглежда различно. Бих искала той да има повече цвят, да има повече красиви пейки, да има повече зелено пространство за децата, да има място с фитнес отреди за открито за по-възрастните хора, да има красивите детски съоръжения. Това бих искала да се случи максимално бързо. Ето за това говоря. Да има възможност да се поддържа, да са боядисани, да са обгрижени, да са запазени нещата, да е окосена тревата, да има кошчетата за отпадъци. За това са нужни средства обаче. Езерото е възникнало в резултат на изземване на материали за строителството на блоковете, но ето какво се е получило. По някой път, когато строим, без да знаем, създаваме още нещо. Хората го ползват по различен начин. Виждате, това е място и за плаж, място за риболов, за майките е място за разходка с децата. По-нататък има и място за това мъжете, които искат да пинат биричка, да пинат бира, мамите да изпият кафе. Така че има място за всички. The
this is where you compose your music, eh? Да, това реално е моята стая, където аз живея. Тоест не е специално моето студио и аз да имам друга стая. И тя на пръв поглед е малка, обаче всъщност се събрава много неща в себе си и е някакси много уютна. Това е нещо, което му трябва на човек, който се занимава с изкуство, да му е уютно. Няма значение дали се чувства уютно в огромен дворец или в малка стаичка. Какво да ви кажа? Тук, ето, вижте, че съм някакси оплътнил всички пространства, високо, ниско и така нататък. Съм окачал китари и въобще всякакъв вид инструменти. Дори стола ми за сядане, в смисъл на пианото е кахон, всъщност това е инструмент музикален. Тоест, че няма нищо излишно всъщност в стаята. И абсолютно всичко се ползва. How does that work? Can you show? Now can you tell me where we are now? Намираме се пред културния дом в Дружба. Това е един от районите на София. Няколко такива културни домове има в нашия град. За мен това е любимия, защото аз живея тук и много от нещата, които са се случили тук, са част от моето израстване до позицията, в която съм в момента. Тук, на това място, от 2006 година протичат много сериозни обществени обсъждания за развитието на този квартал. So ever since the beginning of your career, you have been thinking, you were aware of the public space, of the importance of a good public space. Този процес да направиш средата близка на хората, да се чувстват те на своето място в града, за мен е нещо много важно. Хората имат нужда от мястото за срещи. И ако този дом във времето получава една нова роля от някакъв символ на друго строителство в друго време, в днешната му роля да бъде събирателно пространство за децата, за възрастните, за дискусиите, ние не бива да го изключваме от нашата среда. Той просто става място с нова роля. Тук може би си струва да си поговорим, ако искате и за още нещо. Трябва ли да унищожаваме знаците и паметниците на миналото, тогава, когато живеем в ново време, с нови разбирания и с нови идеали? Този дебат в момента тече в София, заради редица паметници от друго време, които се възприемат като от част от софиянци като чужди на града. Но трябва ли да ги унищожим? Нужна ли ни е тази памет през паметниците или е нужно освобождаването от тях? Това е въпрос, на който в момента софиянци търсят отговор. Аз не мисля, че тази дискусия в момента има окончателното решение и че можем да кажем да, тя е въпрос, на който ние вече знаем отговора. Паметника да бъде съхранен като част от нашето историческо развитие, а не като символа, който е вграден в него. Да направим разликата между двете неща. I love this. And I know some people in Sofia, a lot of people hate it, but I love it. This classical, social, realistic style of statues. That typical Russian influence. But it's a great square though, and it's used by a lot of younger people now. They skate, they have ramps here. It's a wonderful place in the city. София, братче, центъра на планетата. А София, братче, са най-араби музикантчетата. А София, братче, центъра на просветата. В София са, братче, най-араби музикантчетата. София, София, мой малък Лондон. София, София, аз обичам те. Is it popular for people from Sofia? They come here during the week? Да, да, много е популярно. Събират се много млади хора, възрастните се разхождат тук, кучетата се разхождат, макар че вече е забранено майче да се разхождат кучета, но в принцип общо е един от най-известните паркове в София. Като бях малък и то слон ми се виждаше, аз бях толкова висок и то слон ми се виждаше огромен. А сега всъщност осъзнавам, че не е чак толкова голям.
Но въпреки това ми е любим. Тук като малък като това момченце съм се парзалял години. И ми е едно от любимите места в София. И всъщност това, което исках да разкажа за този слон, е, че той беше от една много красива мозайка, като тук. Като парзалката беше целия. И беше страшно красив. И понеже обаче от старост се е напукал и така нататък, и те решиха да го измажат. Което за мен е седно да измажеш вътрешния купол на някоя църква. I'm so excited. It's cool. Yeah. No, but it's sour. No, bitter. Sorry. But you like it. No, not very. So here we can see the gym Yes. of the school. Да. And this is one of the schools where your children went? Тук са учили някога моите деца, когато бяха малки. Това беше едно от най-хубавите като образование училище. Това е по своя тип социалистическо строителство, но аз не намирам, че то е толкова лошо само по себе си, ако се положи грижата тези жилища да бъдат обновени, да бъдат санирани, да се смени вътрешната им инсталация и да се оформят пространството около тях. Защото богатството на тези жилища, според мен, е точно в това запазено пространство и съобразената възможност пред блока да има зелената площ, да има възможността за изграждане на детска площадка. Ето виждате там детската площадка, т.е. тя е създадена една комплексна среда, затова го наричаме жилищен комплекс. Do you feel that this heritage, as positive or negative? Като наследство, за което трябва да се погрижим. Не може да се разсъждава в посока премахването на тези жилища, защото тук живеят хората. Те са придобили това с много големи усилия, с много труд имат тези свои жилища. И е много трудно да се преодолее отделянето от този дом. Това би създало сериозни проблеми и психологически, и човешки. И аз мисля, че това е невъзможно в момента да се разсъждава тези блокове да бъдат премахнати. По-скоро и по-важно е в тази среда да се направи всичко възможно така, че хората, запазвайки своя дом, да живеят в съвременни условия. Това, което говорим, да бъде енергийно ефективен дома им, да бъде обгрижено пространството пред тях, да имат добрите улици тук, да има къде да паркират своите коли, а не да ги държат на улицата и по този начин да се чувстват добре. Отиваме на едно от най-любимите места за мен и не само за мен – Свети Мина. So tell me, what are your dreams? Where is Nikolai in 5 years? Вярвам в това, че човек трябва да мечтае дори повече, отколкото може да си представи, за да може да стигне максимално напред. Защото аз, ако си мечтая да науча, да речем, един акорд на китара, ще го науча за не повече от 10 секунди. А ако мечтая за това да свира на Уембли с тая китара и точно с този акорд, рано или късно ще стигна до Васил Левски, да речем.
Мечтая си за малка къща с някакво дърво отпред и понякога при мене да се връща жена с усмивка като мед. Да има люка на дървото, ограда бяла отстрани, свободно кучето да тича, а не в къщи да стои, да стои. You see all these bumpy roads and they're not repaired. It takes 20 years to build a metro. Don't you like to write protest songs? Merci.